Ако искате да научите повече за културата на България, просто елате с мен. И не се чудете, че за много неща ще използвам една дума. Неповторимо. Ще се убедите сами. Несебър е романтичен град и е сред най-посещаваните туристически дестинации. Той е един от обектите на ЮНЕСКО в България. Град Созопол също се намира на морския бряг, с прекрасните плажове, запазената архитектура и неповторима атмосфера. Българските земи са сред най-рано заселените в Европа. Примамени от стратегическото местоположение, мекия климат, плодородната почва, от тук са минали гърци, траки, Келти, готи и римляни. Древните цивилизации, обитавали тази прекрасна земя, са оставили свой отпечатък. Бегликташ е името на нашия мегалитен комплекс, създаден около 14 век преди Христа. Поверието гласи, че който мина от тук, ще пречисти греховете си. Вярвате ли в чудеса? Българите смятат, че и в наши дни стават чудеса, стига да вярваш в тях. Например, който преспи в Кръстова гора, може да оздравее. Християнството е официална религия в българската държава от 9 век. Българската народност и културна идентичност са се съхранили през вековете в множеството православни храмове и манастири. Ще ви заведа в Боянската църква, един от 11-те обекта за материалното и нематериалното наследство на ЮНЕСКО в България. Боянският майстор и неговите ученици са изрисували 240 изображения, които се характеризират с ярка индивидуалност и психологизъм. Рилският манастир е пазител на българския дух. В него са запазени ценни ръкописи на кирилица, нашата азбука. Създателите на българската азбука, светите братя Кирил и Методий, са изключително почитани в България. В края на лятото, близо до село Жеравна, се провежда фестивал на българската народна носия. Посетете странджанското село Българи. Там можете да бъдете свидетели на уникалният ритуал танцуване върху огън или нестинарство. Нестинарите твърдят, че танцуват в божествен транс и не усещат паренето на жаравата. С тези страшни маски и големи чанове в първия ден на новата година се гонят злите духове. Това са кукери. Гайдата е един от традиционните български инструменти. Посетете фестивала в село Гела. Звукът на гайдата може да докосне сърцето ви. Слушайте. Звуците на българска гайда, вплетени в известната родопска песен "Излял е Делю Хайдутин", звучат и в космоса. Мадърският конник е единственият скален релеф в Европа от ранното средновековие. Пещерата до барелефа е била тракийско светилище. В наши дни в нея се изнасят концерти. Добре дошли в старата българска столица Велико Търново. Завладяващи в самия град са крепостите, издигнати през 12 век върху непристъпните хълмове. Не пропускайте да видите светлиния спектакъл на крепостта Царевец. Вторият по големина български град Пловдив е израснал по бреговете на река Марица. Древният град е бил център на римската провинция Тракия.
Римското минало на Пловдив ще ви очарова. Посетете античния театър. Посетете римския стадион. Знаете кой е Дионис, нали? Дионис е богът на виното и лозарството. Почитали са го гърци, римляни. Само че култът към Дионис произхожда от траките. А кои са траките? Българските земи пазят спомена за техния живот. Наричат района на Казанлък долината на тракийските царе заради многото открити тракийски гробници. Най-голямата е при Старосел. Смята се, че в нея е погребан тракийски цар. Посетете и Свещари, обект на ЮНЕСКО. Всяка пролет полята около Казанлък порозовяват от цвят. Розата е символът на България. Отглеждането на рози е поминък за местните хора от столетия насам. България е мултикултурна страна. Една обиколка из столицата София е достатъчна да ви подскаже какво ще видите навсякъде из България. Тук съжителстват катедрален храм с синагога и джамия, археологически парк и крипта на раннохристиянска църква. Това са мартеници. Правят се от червени и бели конци и са символ на пролетта. Прекрасна и съхранена природа. Самобитни традиции, гостоприемни хора и многовековна история. Тук е събрано многообразието на целия Балкански полуостров. Вече знаете най-важните неща за България. Време е да узнаете повече, като ни погостувате. Заповядайте в България. Очакваме ви!